Това не е от тренировки. Това е от заготовки. И това не е спонсор, просто униформа. Сега ще ви покажа какво ми носи щастие, като се прибера. Ей, маймена! Не се обръщай. И сега малко по-сериозно. Вчера почнах нова работа в фастфудни разделки, заведени за бързо ядене. Уникални пичове и уникална храна. Много вкусна. Утре е празника на Варна. Не се чувствам китката от заготовки, както казах по-рано. Не се чувствам кръста, не се чувствам и краката. Така че не всичко изглежда перфектно в живота на хората. Нали? С песните, с стилно и може да има някакъв успех, но всичко това съм го успял с труд. Както пея в новата ми песен Air Max, сам съм си изработил парите за тези маратонки, за екипите, за дрехите. Макар че нашите са по чужбина, не им искам пари, не са им пращали, сам си бачка. Важното е хора да се подкрепяме. Важното е да сме хора, важното е да се държим. Затова подкрепяйте се, бутаме здраво, пуск. И въпреки всичко, екипчето Nike и на краката ми Air Max са просто дреха, просто обувка и просто марка. И между другото, Хел, ако ми предложат спонсорство, най-вероятно ще им кажа нещо против тези пичове, готини са, но просто енергийните са вредни. Аз съм пил доста години хелове, енергийни, но съм ги спрял и се чувствам доста по-добре. Направете го и вие.